Нашата приказка знам има химия. Съжалявам, аз трябваше да свърша нещо, но сега съм тук. Ние ще танцуваме ли, лорд Леминг? Разбира се, лейди Леминг. Като част от нашите бизнес задължения. Да! Бавен танц! Добре, прекалено се фокусира върху другите. Знам, че казахме, че това не е среща, но ако искаш да бъде, нямам нищо против. Наистина, ще се радвам. Щом до мен си Това е толкова специален момент. Винаги ще помня този звук. Чуваш ли го? Опа, това е дистанционното за новия капан на Джун. Онзи от видеята ви, но те не работят, нали? О, Джун изчисти пудинга и сега работят супер. Поставих няколко из училището. Никой дух няма да ни развали вечерта. Официално обещано от Оли. Обещано от Оли. Стана ли ти горещо? Забравих, аз ще тръгвам.